представя. Ох, маме. Абе, в Белгия може да няма сняг, ама вируси има, нали знаеш? Да си пиеш витамините и да си пазиш ушите. Знаеш, че си ти слабо място. Така ми липсваш. Мам, къде ми е очната линия, дето ми я подари миналата седмица? Я виж кой е тук Зара. Зара, кажи здравей на Лъчко. От Белгия ни се обажда. Здрасти, Лъчко! Чао, Лъчко! Абе, ти само от гримови дрехи ли се вълнуваш? Не интересувам се още от спортни коли, момчета и парфюми точно в този ред. Лъчко! Ей, прекъсна го. Ти се подиграваш на Лъчко, ама него го приеха в белгийския колеж. Можеш и ти да си с него. Къде ми е очната линия? Оф, в чантата ми на масата в кухнята. Абе, мамо, ти всъщност, що не почнеш работа? Ще си взимаш заплата и си купуваш твои гримове. Зара, а това тук цялото дето го върша, не е ли работа? Ми, що ми ти плащат, не е работа. Да не съм те видяла да се разхождаш по този начин в къщата ми. Особено пред Зара. Така с филия в ръка. Не за обяда. Тук ще взема. Дръж филията. То не го издържам вече. Чушо, ако котцата те тормози нещо, нали знаеш пътя за втори етаж? Имам една работа точно за тебе. Разпиштолил ми се по гащи. Тази Зара такава песи. Не съм била работила, моля ти се. Ами, че ти не работиш? Така, а това домакинството кой го върти? Миличка, щом не ти плащат, това не е работа. Ето кой пълни главата на дъщеря ми с глупости. Майка ти никога не говори глупости, дай ми млякото. Охо, твърдо съм решила. Ще си намеря работа. Ма нали до сега твърдеше, че имаш работа? Въртя домакинството и счетоводство на Костадин не е работа, която му удовлетворява. Ако ти всеки път пестеше само по едно левче, когато аз ти казвах същото, до сега да си станала милионерка. Дай ми банана. Ще направя светкавична кариера. С това образование фирмите сигурно ще се избият за мен. Да, бе, сигурно при тази безработица. Дай сока. Ще мисля само за себе си от тук нататък. Повече няма да слугувам на никого. Така чудесно. Адмирирам. Дай ножа. Ето. Защо ми даде ножа? Сега видя ли? Ето така се държиш като прислужничка. И ти казах, с този менталитет ще те срускат в тези времена. Дай да се обадя тук таме, да намерим една служба с добро заплащане. Не, благодаря. Ще се оправя и сама. Ама после само да не ми кажеш, че аз не съм ти предложила. Кучешки нашийник срещу безмислено лаяне. Щеш сега. Не, това е за тебе. Оператор на животновъдна единица. Вие това знаеш ли какво е? Не. Кравар или свинар или... Така де, ще носиш месо в къщи. Хич не знаеш. Ама аз и не искам да ти помогна. Баща ми бъркаш. Мама ще почне да вади бали с пари и ще виж, че тогава ще има далавера. Това е за тебе. Офис координатор, 1500 лева заплата, с шофьорска книжка. Имам. Ама си иска френски, английски и иврит. Споко, бе. Нали сега ти правим CV-то? Ще напишем каквото си искаме. Английски говорим отличен. Зара, Писмен. това са лъжи. Сега, какво пишеш? Ти какво искаш? Да ходиш на работа или да печеш кюфтета на баща ми? Добре, пиши. Владей латински. Така де мъртъв език. Кой ще разбере, че не го знае?
кажи на майка ти да ти купи тази рокля. Не глупости, много е ефтина. А и първо трябва да я навия да ми купи комплект хидратиращи кремове. О, ти пък, не ти ли е рано? Никога не е рано да почнеш борба с бръчките, светът е жесток. И грозен. Доказателството току-що влезе в стаята. Има ли нещо за ядене, освен този лимон? Това, което си изготвил, миличък. Посрещнете новият маркетинг директор на модна къща Параноя. Стомаха ми е в параноя, Сиси. Всеки момент страх вече ще умре. Ще се срещам с известните. Ще бъда на подиума до звездите. О, значи ние не сме ти достатъчни. Понякога ще се карам с някаква разглезена манекенка, но какво толкова? Имам опит с вас. Зара, ще ти донеса рокля от някой ревю. На 16 имам лице на 25 годишна лелка и една рокля няма да ми реши проблема. Какво е на Зара? Приграва. Нали разбираш, ще иска нещо от тебе. Ти какво мислиш за новата ми работа? Ох, виж мъжа ти как ходи облечен. Е, толкова ти разбира главата от мода. Както винаги подкрепяща. Ако имаш желание да направиш една солидна кариера в модния бранш, кажи ми, ще се обада веднага на... Не се хаби! Няма да ти се вържа. Коцани! Радваш ли се за мен? Много! Я чуй. Чуй как дръжда. Студине. Само. Не. Емилия, ще те изям. Дълго ще тъвча, но най-накрая се свърши веднъж за винаги. Ема тук няма нищо. Така ли? За ядене си, за ядене. Какво се размрънква? Нали готвиш? Готвя аз. То се оказа тежка, неблагодарна работа. Искаш ли да довършиш, а? Подиграеш ли се с мен? Не, искам да ти стане жал за собственият ти съпруг. Това съм аз. Хич не ме интересуваш. Те паетки до утре трябва да са зашити на уния фустички. Опа, нали си шефка на манекенките? Що ще кара да ги шиеш? Трябвало да опозная работния процес. Сега доволен ли си? От какво съм доволен? Още малко глад и ще стана манекенка аз. Искаш ли семенка ме? Да, ще ги нанизвам. Не може да ги нежди. Мога. О, добре. Не трябва да ги редуваш. Синьо, бяло, червено. Добре. Ето, вземете. Синьо, бяло, червено. Синьо... Какво е това? Привет, могъщи джаба! Чувам те, Ципуро. Като ме чуваш, какво ми за ядене? Питай жена си. Ако знаете какво направих днес, Така, като гледам, си похарчила парите на Лъчко за колежа. кой му показа парите? Що да не би си спечелила от тотото? Кой му показа тото? Имам кредитна карта от Фибанк. Сега като имаш кредитна карта, дай да издумкаме. Господине, всичко е под контрол. Намерих си нова работа. Така ли? Я? Как можа такова нещо да направиш? За едно... С тия пари може и да купя 100 кила салам и то от хубави. Господине, стига де, ще ти купа салам колкото искаш. Жена ти е богата. Ние сме богати. И колко сме богати? И колко? Не знам точно. И какво точно ще работиш? Не знам, утре ще уточним. Стасия, преди да се поболееш от радост, разреши ми да се обада на един познат да я провери тая фирма. Стига бе, мамо, нали се видях с хората. Уточнихме всичко. Ще имам служебна кола, месечен бонус, ще работя в нов остъклен офис.
Ама, Анастасия, не се заблуждавай. Усмихнатите хора не са в аквариум. Те са на Хаваите. Коци, ти нали се радваш за мен? Много се радвам. Ама какво ще ядем? Обувки за 300 лева ли? Какво е това, бе, Сиси? Ами, на бук. На дъб! Трябва да прави златен мазол. Какво? Не съм гладен. Не съм гладен. Не съм гладен. Биг бос. Как е? Ще ме водиш на ресторанче? Вече не съм биг бос. Няма значение, нали? Нещо работиш там. Вече не. Уволниха директора, фирмата се оказа менте. Така. И сега какво ще правиш с всичките тия роклета, де си ги купи? Те само това ли те вълнува? Безработна. Това го разбрах. Питам какво ще прави с всички тия паети, пусти, които струват колкото един мотор с кош. Костадине, тебе само това ли те вълнува? Ако сме на роклетата с мотор с кош, ще ми рязаш ли веднъж на Така. Не, питам те. Канализира енергията. Къде да канализира? Вземи този нож. Направи една свинска пържола, шпикова с чесънче, вътре да има лека поправка, да изпържа в една хубава тава, да вкараш в тази фурна и... Не мога да си представя, че си толкова безчувствен. Чувствен съм, обаче съм гладен, бе, Сиси. Ти не чуваш ли как кухнята плаче за тебе? Не чуваш. Ето, всичко това се чувства толкова самотно. Вчера влизам, отварям, какво да видя? Нищо не виждам. Това е положението. Отварям, тук ме захапа. След малко, ето така се обръща. От глад се обръща, ти виж. А след малко отивам и какво чувам? Сиси, къде е? Ще може ли да вкара нещо? От един месец не сме се виждали. Вие добре ли си? Между другото, Сиси, какъв е това уред? Гребло с око. Мамо, какво е това? Джинси? Не, това не са джинси. Така ли? Това са мръсни джинси. Сами ли очакваш да се изперат? Аз какво да направя? Това нали са твоите джинси? Мамо, какво ти става? Нямам какво да облека. Сигурна съм, че ще намериш. Виж какво ще сложа за интервюто. Харесва ли ти? Мамче, от все сърце ти желая успех на интервюто. Благодаря ти, Зара. Ще се реванширам. И още как. О, стария моряк те чака там, о, е сам, о, зверя, като вълк, о, гладян. Баща ми трябва да ти каже нещо. Не мога, сега имам работа. Баща ми бременна съм. Кога? Баща ми не съм бременна. Абе, Мама иска да ходи на интервю за работа пак. не, то глад повече не се издържа. Чудесно, трябва да вземеш спешни мерки. Какви? Да вържа до печката и да седи там? Това е демодей, мисли бързо. Мога, като съм гладен, не мога да мисля. Ами мога да ти подскажа срещу 10-20 лева. То за 10-20 лева ще си се наям. Веднъж на после. Добре, срещу 10. Имам 20, ще ходиш да ги развалиш и ми върнеш 10. Сърбеш. Ще го поразиме по дрехите. Отиде после. Гениално! Прах за сърбеж! Не, Зара, това не е добра идея. Върни си ми парите. Мечтай си. Айде. Ще ми ходи по интервюта тя. Боци, Зара! Това са подаръците, които ще ви подаря от първа заплата. Подаръци. Чаша. Супер, винаги съм мечтала. Телефон! Мамо, ти си супер! Въдичка. Най-новия модел. Въдичка. Роклята ми. Момиченце. Не, по-добре да не ходиш на работа. Ти ли хареса? Разголена. Тя няма деколте.
Еми, що ще ходиш на интервю без деколте? Абе, много грозно. Такова имаш тук. Костадине, ще взема варичката. Ми... Дано да е изветрял. Дано да не работи. Много смешно. Много. Дай вода, бе! Какво се смееш? Анастасия, вие сте идеална за нашата фирма. Препоръките ви са впечатляващи. В CV-то вие видях, че владеете източноазиатска калиграфия. Да. Няма да ви трябва за работата. Само искам да ви помоля да ми напишете личната Йордана. Много ми е важно. Да. Анастасия, добре ли сте? Ще ви го напиша. Ще го убия. Тази година кампанията ни призовава за по-отговорно отношение към ресурсите на Земята. Един от начините е повишаване на енергийната ефективност. Това е... Ти сигурно си Анастасия. Приятно ми е, аз съм Бисерка. Ти не си Бисерка? Той Емко ме предупреди, че може да стане объркване. Аз съм черната Бисерка. Новата приятелка на Емко. Идвам при него, нося му нещо специално. Бисерка, ти защо си облечена така? Така ли? Облечена съм така, защото съм промотърка. И аз не съм много сигурна, но всеки ден ни преобличат. Плащат ли ви? Разбира се, че ни плащат. То, ако не ти плащат, това не е работа. И всички говорят така. И той Емко... Що не вземе да стане една промоутърка? Какво ми? Няма ли да ме питаш какво ще ядем? Ми, не смея да те питам. Питай. Какво ще ядем? Остатъци от торта, парче, пица и 2 сладки. Костадине, май по-добре да си остана вкъщи. Напускам работа. Няма да напускаш, моля ти се. Не е лошо да се ядат торти всеки ден. Да. Да, съм. Да, ще бъда. Коци! Коци! Какво? Ако си решила да вземеш участие в традиционния ми маскан бал, смени темата "Мразя клоуни". Мамо, преди месец нали каза, че няма да си намеря свясна работа? Беше права. Отговори ми де. Не чух въпрос. Мамо, ще използваш ли връзките си, за да ми намериш свясна работа? Това ли било? Разбира се. Но защо да го правя? Защото ще ти бъда благодарна до гроб. Не, скъпа, не благодарна. Ти ще ми бъдеш задължена до това. Хайде, донеси телефона. Хапа! Върза ли се, а?
Ако искаш да знаеш, вече ме взеха на работа. И то без никой да му урежда. Сама си спечелих интервюто. Аз не знаех, че цирка е в града. Мамо, пред теб стои най-новата служителка на Първа инвестиционна банка. Ти да видиш. Първа инвестиционна банка. Това е върхът. Ма изпреварих 100 кандидата за тая позиция. Мамо! Ах, невероятно. Ай, все пак взела е нещо от мама. Коци, Зара! Както обещах, подаръчетата. Утре Марта, като ми види новия смарт, направо ще изглежда стюпид. Харесва ли ти въдичката? Невероятна е, Сиси, заслужаваше си всички страдания. Много е хубаво. Мога ли да я подържа малко? Да, За ето, речна или за морска риба? речна, предимно. Речна. Ай, каква е хубава. Много. въдичка. И каква е дълга? Гледай, гледай. 2,10. Да. Не, Чак, аз погледни. слагай на земята. Ма много е хубава тая водичка. Водичка. Какво си мислиш, че ще се размине ли? Зара всичко ми каза. Как можеш да поръсиш прах върху роклята ми, да се дръгна като крастава овца пред хората? Не съм виновен, аз тя го измисли. Ти си ми родител, би трябвало да си по-умен от мен.